Следващия въпрос е как да отворим християнска тема или да започнем да говорим за Бог в момент, в който седим с приятелите си на кафе и всеки говори за каквото му е интересно на него. В случая аз съм бил на ситуации, които излизал съм с моите приятели и всички говорят за мотори, всички говорят за новата кола, коя кола е по-бърза, коя кола е по-хубава и така нататък. И в случая човека, който задава този въпрос, е също така човек, който много иска да разбере как да започне да грабне вниманието на всички с нещо, но не знае как. Как да запалиш хората, как да ги привлечеш, как да ги предизвикаш да търсят Бога. Да. Всъщност това е, което... Въпросът е много хубав и бих казал отново, отговорът може да бъде много прост, но може да бъде и много сложен. Зависи как човек разсъждава, как мисли, как гледа на нещата, но всъщност когато се събираме с хора, които не вярват в Бог, независимо дали са семейни или са младежи, и когато те започнат своите теми, своите ежедневия да говорят за работата си, да говорят за новата кола, да говорят за новите дрехи, за новия апартамент, за новия багаж, за своите придобивки с една дума. Идва един момент, в който те се изчерпват. Човекът, който иска да привлече и да грабне тяхното внимание, първо, според мен, трябва да бъде много търпелив. И трябва да ги остави да изчерпят своите думи, да изчерпят своите идеи и да изчерпят своето говорене. И може някой да каже, те продължават да говорят 3 часа. Няма как да продължават да говорят 3 часа, защото те ще попитат и теб какво мислиш ти за новата придобивка, какво мислиш ти за новата кола, какво мислиш ти за новите дрехи. И това е момента, в който ти да кажеш това, което мислиш за Бог и как да ги привлечеш. Трябва да кажеш неща, които да ги привлечеш пред Исус, и едно от нещата, които според мен привличат хората и ги грабват, е, че моментът, в който те спрат да говорят или попитат теб какво мислиш ти, е моментът, в който да ги попиташ имат ли мир в живота си. Защото те може да имат новите придобивки, може да имат новите дрехи, може да имат новата кола, и може да имат и много пари. Но всъщност тези хора се нуждаят от мир. Те нямат мир и покой. Техният ум постоянно витае, постоянно тичи и постоянно търси да придобие, да печели, да направи нещо. И те нямат почивка. А когато нямаш почивка в ума ти нямаш мир. Ти може да имаш всичко, но може техните отношения в семейството им да не са добри. И ти можеш да кажеш, че когато ти си легнеш или се прибереш, ти си толкова спокоен, защото има някой, който се грижи за твоите мисли, който ти дава мир и пази твоите мисли и ги съхранява. И всичко това, съхранявайки твоите мисли и ти давайки ти мир, всички останали неща, те сами идват, защото ти получаваш сила. Ти се рестартираш и ти можеш да мислиш отново за твоята работа, можеш да мислиш за дрехите, можеш да мислиш за плановете ти, но когато те трупат в своите мисли последователни неща, които ги измъчват или които не им дават покой, мирът стои далеч от тях. И едно от нещата според мен е, че трябва да ги попиташ, имаш ли мир в дома ти? Имаш ли мир, когато спиш? Имаш ли спокоен сън? И другото нещо, което може да ги попиташ, е, искаш ли да направиш нещо за душата ти? За душата ти. Защото душата има чувства, има емоции, има решения. И в душата се съхраняват много неща, които човек, ако има верен приятел, може би, или ако види в твоите очи верен приятел, ще сподели с теб много мъки, които не е споделил с никой. И по този начин ще му улекне, а това е момента, в който ти да използваш Христос, за да бъде неговият лек. Святия Дух, за да може да го утеши. Да повикаш Святия Дух. И може би въпросът, който отново ще ги накара да се замислят, е следният. Дори да не вярват в Бог, просто да ги попиташ, замислял ли си се какво става след смъртта? Има ли живот след смъртта според теб? Да го попиташ. По този начин се завързва един разговор, в който няма начин да не споменеш Бог, няма начин да не споменеш Библията,
Няма начин да не споменеш дадена случка или история от Божието Слово. И най-вече, преди да завършиш този разговор, трябва да се молиш преди това. Въпрос е много личен и много дълбок, защото очевидно човека, който го е писал, има мисли, които го осъждат и мисли сякаш, че Бог може би не му Не прощава. му прощава. И много пъти аз съм се чувствал по този начин. Примерно, съгрешавам по някой начин и в мене идва осъждане и казвам, нали, не трябваше да правиш това, не трябваше да казваш това, не трябваше по този начин да постъпваш. И почва в мен една борба. Ще се помоля. И се молиш Да. и вече в тебе няма такъв мир. Бог дали ми е простил. За който говорихме. Да. Бог Дали ме чува? дали ме чу. И следният въпрос е: как разбираш, че Бог ти е простил? След като си се помолил, веднага ли прощава? Или му трябва малко време, за да ти прости? Според мен, знаете ли кое ограничава човека всъщност да разбере дали Бог му прощава или не? Има няколко неща. Но едно от нещата е, че когато ние съгрешим и поискаме прошка от Бог, Библията казва, че Бог ни прощава. Че Той ходатайства за нас и се моли пред Отца. И че ако ние изповядваме греховете си и ги оставим, Той е верен и праведен да ни прости греховете. Но всъщност сами ние не можем да си ги простим. Ето това е нещото, което измъчва повечето хора. Всъщност Бог ти прощава. Всъщност Бог те приема. И Бог ти дава ново начало. Но самите ние, може би понякога, не може да си простим определени неща, които вършим. И си мислим в същото време и че Бог не ни ги прощава. Спомням си една случка в селото, в която при Христос докарат един парализиран човек. Спускат го през един покрив, спомняте се за тази случка. Нали? Защото нямаше как да влезнат, понеже имаше огромна тълпа. И приятелите явно на този човек много го обичаха, и много проповедници, и много тълкователи. Казват, че тези 4 приятели се оприличават или имат предобраза на вярата, на любовта, на надеждата и на мира. И правейки това нещо, този акт, разбивайки покрива и спускайки го през него, всъщност наистина това е акт на вяра. Че ще се случи нещо. И тогава Христос използва едни думи, от които отстрани имаше едни хора по това време, които се наричаха фарисеи, които много добре познаваха Писанието, които учеха Писанието, които пишеха Писанието и които познаваха много добре Тората или Петокнижието, написано от Мойсей. Тогава те наблюдаваха Христос и Христос използва едни думи, в които те искаха да го ловят. И казаха, че това е богохулство. Христос каза: синко, прощават ти се греховете. Тогава, нали, те казаха, че това е богохулство, че това не е правилно, че само Бог може да прощава греховете. Тогава Христос каза, знаейки тяхните мисли, Библията казва, Христос, знаейки мислите им, каза, кое е по-лесно. Всъщност Христос казва, тук иска да ни покаже нещо и показва, че това е едно и също. Казва, кое е по-лесно? Да му кажа, синко, прощават ти се греховете, или да му кажа, стани, дигни постелката си и ходи. И Библията казва, че на часа човекът направи това нещо. Което означава, че той получи прошка веднага. Не я е получил след 5 минути, след 10 или на следващия ден. Той веднага получи прошката. Стана и беше изцелен. И това е, което смая по това време тези учители на Тората и на познанието, на писанията. И те просто гледаха и всъщност не вярваха, че от едно малко селце, в което нищо добро не се поражда, наречено Назарет, един човек на име Исус, син на Йосиф, направи това велико чудо. Но всъщност те не познаваха Исус като Бог. Те го гледаха като един човек, като дърводелец от селото. Но всъщност това беше самия Бог, въплътен в човешки образ, който има власт не само да прощава греховете, но и да изцелява. И следващия момент, в който виждаме Божието Слово, че прошката идва на момента, не след 5 минути или 10 или на следващия ден, е моментът, в който отново тази група, наречена фарисеи,
В една сутрин, казва Божието Слово, докараха при Исус една жена, хваната в самото дело на прелюбодеяние и го попитаха според Моисеевия закон, какво трябва да направим с тази жена. А Моисеевия закон казва, че жената, която е хваната в прелюбодеяние, трябва да бъде убита с камъни. Но Христос прави там нещо много силно. Христос не им отговаря. Христос не им отговаря, той се навежда и пише с пръст на земята. След това става и им казва, който от вас е безгрешен, нека пръв да хвърли камъка. Тогава той осъзнава, че всички са грешни и че дори някои от тези фарисеи или водители по това време на църквата бяха с нея преди една седмица и бусваха с нея. Тогава те хвърлят камъните и се разотиват и остават Христос, учениците и жената. Христос отива при тази жена, която беше отведена при Христос да бъде осъдена, но те направиха огромна грешка. Защото те я водят не на съд, те я водят към живот. Защото Христос е живота. Христос е спасението и няма как живот и спасението да осъди. Те я водят при Христос, при спасението. Той да дойде да потърси, да изгуби погиналото. И той ви казва, къде са тези, които искаха да те осъдят? Няма ги, Господи. Нито аз те осъждам. Което означава сегашно. Не минало, не бъдеще, сегашно, сега, настоящо, на момента. Нито аз те осъждам. Иди си и не се грешавай повече. Тя получи на момента прошка. Така че когато Бог ни прощава на момента. И Бог ни прощава, защото ни обича. Но ние трябва да се научим сами да простим на себе си. А относно това, че Христос се е наведал и пишеше с пръст, има едно пророчество, което в книгата на пророк Еремия, глава 17, стих 13 казва следното. Господи, надеждо Израилева, всички израелтяни, всички евреи, всички учители на Тората, всички, които изследваха писанията и всеки евреин, всяко мъжко дете, който изучаваше Словото от ранна възраст, от 6 годишна възраст, знаят кой е надеждата на Израил, че това е Месията, че това е Господ. Господи, надеждо Израилева, всички, които те изоставят. Те изхвърлиха камъните и го оставиха. Те не го последваха, те не се покаяха. Казва, всички, които те изоставят, ще бъдат на земята записани с пръст. Защото оставиха извора на живата вода. А той казва в Евангелието от Йоан, глава 4, аз съм, казва, живата вода. И който пие от тази вода, няма да жаднее до века. Ние не можем да кажем конкретно и не можем да кажем дори твърдо какво Христос е написал. Но със сигурност в пророчеството на Еремия се казва, че тези, които отстъпят от Бога, имената им ще бъдат записани в пръста. Не зная какво е написал със сигурност Христос, няма как да го знаеме, но Библията не ни казва какво е написал и дори не споменава, че фарисеите са се върнали да прочитат това, което е писал. Може би ако бяха се върнали и видяха своите имена на земята, а кой е написал техните имена, може би в тях може да даде някакво покаяние, не знае. Но това са вече мисли, които са извън контекста на Словото, ми просто мисли на един човек, който мисли по-дълбоко, който се отдава в Словото и няма начин тези мисли да не те засегнат и да не дойдат в твоят ум. Така че отговорът може би бил малко дълъг, но Бог прощава на момента. Защото ако Той се нуждае от време да ти прости, през това време ти ще извършиш още много грехове. Бог прощава. Ще натрупаш голям кредит. Голям кредит и всъщност този паралитик нямаше да стане на момента. Щеше да стане на следващия ден. А той казва, кое е по-лесно? Да му кажа, прощават ли се греховете или да му кажа, стани и ходи? И той го прави на момента. Значи Бог прощава. Така е. Следващия въпрос е въпрос, който засяга всички младежи, защото всеки изпада в този момент. Ако си младеж, със сигурност си изпада в този момент, в който чата върви, изведнъж пишеш, скучно ми е. Лично аз съм изпадал в този момент. Да. И въпросът е такъв. Да, скучно ми е. Така е. Какво да правиш, когато ти е скучно? Аз мога да кажа, че всъщност, колкото и така, може би да звучи крайно, не зная за някои хора, но всъщност скуката е някакъв вид инструмент или оръжие, или заместител, който иска да те отдели от, мисля, че от Бога. Да те отдели от отговорността ти спрямо Бога, защото какво означава всъщност да скучаеш? Това означава да не правиш нищо.
Ще ти кажа и ще ви кажа като цяло. Човекът, който скучае, в повечето моменти, в повечето случаи, забравя, че трябва да прави нещо. И когато той забрави или не прави нищо, всъщност, той започва да скучае. Но за човекът, който прави нещо, който е действащ, който е в ритъма на своят живот, който Бог иска и се движи и не спира, колкото и бавно да се движи, той се движи постоянно. Когато дойде скуката, той предприема действие и тя се маха. Тя изчезва. Така че скуката е един заместител, може би, на твоето действие, което иска да ти каже не прави нищо. Няма смисъл. Или защо го правиш? Няма ефект от това нещо и тогава ти казваш, скучно ми е какво да направя. И си задаваш въпроса и казваш какво да направя. Значи трябва да направиш нещо и скуката изчезва, просто забравяш, че те е било скучно. Според мен, имайки Христос, имайки връзката с Него, имайки допира до Христос, имайки любовта Му, ние не трябва да допускаме, не трябва да казваме, че ни е скучно. А относно младежите, които казват, че им е скучно, за да не им е скучно, нека да започнат да правят нещо. Да започнат да действат. Да започнат някакво определено действие в живота си, който ще им даде тласък и ще им даде сила да направят нещо стойностно и да не казват скучно ми е. Обикновено в такива моменти, когато ни е скучно, това, което казваш ти е точно това, да направим нещо стойностно, за да не ни е скучно. Нещо стойностно. Това, което в повечето случаи се прави, какво няма, ще си пусна някой филм. Няма какво да правя, ще си гледам сериала. И един епизод става 2 епизода, и след това става цял сезон, и след това... След това много сезони. И след това много сезони. И става страшно. Но не правиме нищо стойностно. Но това, което казваш, е много правилно. Един вид влизаш в състояние на хипноза, стоиш пред телефона или компютъра или телевизора и гледаш някакъв сериал, който има не знам колко сезона, не знам колко епизода, не знам по колко часа и всъщност ти не осъзнаваш, че губиш твоето време и не осъзнаваш, че всъщност това е скучно. Това е скучно. Но когато направиш, както казахме, нещо стойностно, нали? Да потърсиш някой, да поговориш с някой, да излезеш с някой на кафе, да се видиш с приятел, просто да се помолиш, просто да застанеш на колене и да разговаряш с Бог, да му кажеш: Господи, какво да направя? Дай ми Твоята благодат, дай ми Твоят мир, дай ми Твоите думи. И станеш от молитвата, със сигурност нещата ще бъдат различни. Не се иска много, но се иска действие. Очевидно на следващия въпрос, този младеж го интересува тези неща, защото му е чудно откъде може би произхожда тези термини. Да. И за него може би е интересно, така че нека да му отговориме подобаваш на този въпрос. И въпросът е: каква е разликата между плът и тяло? Плът и тяло. Това е много интересно. И всъщност, ако погледнем това, което казва Словото, Библията говори за дела на кое? Дела на плътта. И казва, а делата на плътта са явни. И те са блудство, чародейство, идолопоклонство, вражда, разпри и така нататък. Което означава, че това са действия или дела на плътта. И всъщност, когато определен човек прави тези неща, които не са добри, дела, всъщност това са дела на плътта. Това е произходът на плътта, който път, която не се покорява на Бога. Всъщност това са действия, така че един от отговорите е, че това са действия на дела, които Бог не одобрява, които апостол Павел изброява. Има нещо друго, което Бог обещава. И казва за нашето тяло. Казва, че в миг на око ние ще се видоизменим и ще получим ново тяло. Ще бъдем нови в Него.
И Бог ще обнови в нас всичко. И ще получим ново тяло. Ще бъдем нови в Него, при Неговото пришествие. И много е важно, когато задаваме определен въпрос, да разберем, че една дума има няколко значения. Една дума може да има няколко смисъла. Една дума може да се раздели на още много други думи. Защото самата дума, когато си представим, нали, какво си представяме, когато чуем думата път? Всъщност ние си представяме меса, кожи. Това си представяме ние. Защото това е плътта, ето, това е плътта, разбираш ли? Но всъщност Библията, казвайки това нещо, не говори за това. Библията казва, делата на плътта са явни, те не са скрити. А нашето тяло, Библията казва, тялото ни трябва да бъде храм на живия Бог. И там трябва да направим разликата, че плътта има дела, които Бог не иска да ги вършиме, а иска нашето тяло да бъде Негов храм, бивайки храм на Бог. Разбираш разликата между делата на плътта и това, че твоето тяло е храм на Бога. Ти каза, че твоето тяло е храм на Бога. Твоето тяло е храм на Святия Божи Дух. Може ли да ни разкажеш някаква интересна случка от живота ти, преживяна със Святия Дух? Да, всъщност мога, защото те са много и... Дори може да са и 2, и 3. Дори Те да са са много. няколко. Те са много, но ще ви разкажа един случай, в който сега не зная как ще реагират след това хората, но това не трябва да ни вълнува нас, защото винаги ще има критики, винаги ще има лоши коментари, винаги ще има хора, които са против това, което правиш, така че това въобще не ме притеснява и тук става въпрос отново за лично взаимоотношение с Бог, посвещение и вяра. А аз вярвам, че Святия Дух говори. Защото Исус казва, и ще изпрати Утешителя, който ще ви говори, който ще ви напомня, който ще ви припомня, който ще ви учи, който ще ви води. Така че аз вярвам във всичко това. И ако всички ние сме хора на Библията и на Словото и на Божите думи, ние трябва да вярвам, че Святия Дух говори. И ще ви кажа един момент, в който през нощта, когато спях, имах един много труден момент, в който Бог ме събуди и ми каза, моли се, и ми каза да се моля за един определен човек, на който няма да спомена името. И аз се молих за него и Бог ми каза, в момента този човек се бори, защото в себе си той има страх, има съмнение. Моли се за него, защото в момента той е в страх. И аз се молих. И докато се молих, всъщност Бог ми казваше какво се случва в този човек. Аз не мога да ви кажа всичко, не мога да ви разкрия всичко. И на следващия ден, когато ние се видяхме с този човек, аз не му казах нищо. Ние отидохме на кафе, бяхме доста хора, бяхме голяма компания. Всички тогава още бяхме, поне аз бях младеж, нали? И не бях женен. И тогава всъщност този човек каза, усетих през вечерта, че някой се молеше за мен. Че някой се бори за мен. Тогава аз казах, Бог ми каза да се моля за теб. И знам какво се случи с теб. И аз казах подробности, неща, които са твърде тънки и ако Бог не ти ги каже, няма как ти да ги знаеш. Казах в колко часа е станал този човек, как се е изпотил, как се е сменил дрехите, как след това е седнал в молитва и е благодарил. Той е казал, как можеш да го знаеш това, ако Бог не ти го е казал. И той сам потвърждава това, което Бог всъщност ми е казал. И има още една случка. Те са много, но няма как да говорим всичко. Не зная, може би на някой и от вас ви се е случвало това нещо, но тук в близките, може би, не зная, 4 години, когато има свирене, определено свирене, светско, сватба или нещо, когато някакво празненство. И когато си спомням през вечерта, как по нашата улица, в която аз живея, вечерта в 1:30 ли беше, не знам, 2, минава една силна музика, има едни силни викове, една огромна тълпа с шум, с тъпани, с свирене.
И в един момент се събуждам и слушам вътрешен глас, който ми казва така. И както беше в Ноевите дни. И се разжемваха и се ожемваха. И не разбраха как дойдоха водите. Така ще бъде и в дните на човешкия син. И след този случай, винаги, когато имаше празненство, свирене, светско, което аз слушах, вътрешно, Святия Дух ми говореше това слово. Той не ми говореше нещо лично за хората или да ми даде някакво послание или откровение. Той просто ми цитираше Словото. Това е което мога да кажа. Ти отговори на два въпроса, което включваше, искахме да питаме, дали Святия Дух говори днес? Абсолютно, да. И ти отговори по страхотен начин, който на мен много ми хареса. И искам да потвърдя това, защото гледаме как ранната църква в Деяния на апостолите, когато трябваше да се извърши дадено нещо от Бог, директно Святия Дух говореше и всички от апостолите, учениците там, те слушаха това, каквото каза Святия Дух. Абсолютно. Казва, отделете ми Варнава и Савел за еди какво си Защото служение. имам работа. Да, и те всички чуваха и се отделяха и отиваха да вършат това, което Бог абсолютно, им да. призовава. Святия Така Дух че, говори. Да, младежи, Святия Дух може Бог да говори говори на вас. И мисля, че разбира се, че ще завършим с този въпрос, защото този въпрос е най-страхотният, който някога може някой да зададе, защото това е завета ни с Бог. Това е нещото, което Той остави, за да го възпоменаваме. И какво е Господната вечеря? Наистина. Може ли хора, които нямат брак, да вземат Господна вечеря? Или как се взима Господна вечеря? И защо трябва да се взима Господна вечеря? Това е много хубав въпрос и всъщност може би много хора ще ти отговорят по един много краен начин и ще ти кажат следното: аз не съм от тези хора. И ще ти кажат, че в Господната може да участват хора, които са много посветени на Бог, които много добре познават Бог и които имат всички необходими документи и доказателства. Но виж, нека да погледнем Словото. Какво е Господната вечеря? Ако погледнеш как коринтияните взимаха Господна вечеря, според теб това Господна вечеря ли е бил за тях? Или просто една вечеря за наяждане и напиване? Аз мисля, че по-скоро второто. Защото апостол Павел казва, когато се събирате и се раздава Господната, вие се блъскате всеки във всеки, за да стигнете по-бързо отпред и тези, които остават отзад, за тях не остава нищо. Вие всичко ядете, всичко пиете и казва, добре, вие презирате Божия дом и домове ли нямате къде да ядете, къде да пиете. За тях Господната не беше нищо друго, освен ядене и пиене, насищане до корем. Всъщност те не разбираха какво правят. Въпреки че апостол Павел им е изпратил писмо и им е говорил какво е Господната вечеря, но те не го осъзнаваха и не го разбираха. И те си мислеха, че това е просто един ден в църквата, в който се събираме, за да ядем и да пием, да се наситим и да се отидем след това. И вкъщи няма да вечеряме, защото в църквата вече не ядохме, а преядохме и напихме всичко. И изпихме всичко. Това за тях беше Господната, но не това е Господната. Най-напред трябва да разберем, че нека да се върнем малко назад. Всъщност, в Стария Завет тя е наречена Пасха. Пасха, която дава Бог на своят народ и го слага като завет и каза, че това ще се върши във всички поколения наред в израелтяните. И не само при израелтяните. И знаем, че това започва в Изход глава 12, в която Бог казва да приготвят вечерята. И там има нещо, което искам тази вечер да засегне. Много хора, може би, не зная как го разбират и дали въобще ще бъдат съгласни, но въпросът е, че това го пише и ние трябва да бъдем съгласни с Словото. Там се казва, че когато те приготвяха вечерата, Бог каза следното на Моисей, че всеки в своя дом, в своята стая, всички от семейството трябва да участват във вечерята. Трябва да ядат от вечерята. Той не каза да ядат само големите и малките да не ядат. Той не каза да ядат малките и големите да не ядат. Той каза всички в семейството. Мислите ли, че по това време в семейството нямаше деца? На по 4-5 годинки, на 10 годинки.
Тези деца взимаха пасхата и я ядяха. Тези деца участваха в делото на Бог. Това е моментът, в който Бог казва: аз установявам този завет с вас. И всъщност преди този момент, показвайки Бог, че в Новия завет ще даде своята плът за нас да бъде измъчван, всъщност, ако се върнем още по-назад, в Битие, Авраам, мъжът на вярата, се среща с един човек, когото Библията нарича цар и свещеник пред Бога. Се среща с Мелхиседек, който е предобраз на Исус Христос. И когато се среща с него, Мелхиседек, царят на Сихем, прави нещо. Той изкарва хляб и вино и казва: яш и пий. И всъщност там Бог показва идеята, че по-напред ще даде Пасха и още по-напред чрез Пасхата показва, още по-напред чрез своя син, че ще даде Господна трапеза, за да имаме дял с него. И всъщност Евхаристията, както повечето наричат Господна вечера, Евхаристия, всъщност Господната вечера в Новия завет е нашият последен завет с Бога. Ние нямаме друг завет. Авраам е имал завет с Бог, Давид е имал завет с Бог, Моисей е имал завет с Бог, Соломон е имал завет с Бог. И всички патриарси, всички царе са имали някакво взаимоотношение. Но по-специално тези, които споменах, имаха завет с Бог. Ной е имал завет с Бог. Но идвайки Божият син на земята, той поставя с нас основни завети. И двата основни завета, които ние имаме в Новия завет, са водното кръщение и Господната вечеря. Ние нямаме други завети. Получавайки това нещо от Господа, ние разбираме, че това е нашият завет, нашият договор, нашето взаимоотношение и нашата връзка с Бога. Така че за мен Господната вечеря е не само едно възпоменание, но за мен Господната вечеря е нещото, което ми доближава повече до Бог. Нещото, което ми показва какво Бог е направил за мен и е дал живота си на кръста. Господната вечеря е нещото, което ми показва любовта на Бог към мен. И не само към мен, към всички хора. Господната е тази, която изцерява духът ни, душата ни, тялото ни, помислите ни. И Господната е тази, която ни напомня, че ние имаме завет с Бога, който трябва да опазим, а не да разрушаваме. И сега ще кажа нещо друго. Попитаме кой може да участва и кой не. И повечето хора казват, че за да участваш трябва да бъдеш достоен. Но всъщност Библията казва, че никой не е достоен, освен Бог. И тук има една огромна грешка. Ако ти не дойдеш при Бог и не искаш тази промяна и не участваш в Господната, как тогава Бог ще ти даде сила да промениш живота си? Много хора казват, трябва да спра. Трябва да спра с нещото и тогава да участвам. Естествено, тук не говорим за грехове, които влизат в графата за покаяние, който трябва да бъде истински, да покаже живота ти, че си се покаял. Ако говорим за древни неща, това не трябва да те спира от Христос. Защото когато взимаш Господната и осъзнаваш какво е направил Христос за теб, това е достатъчно. Това е достатъчно. И всъщност Библията, искам да завърша с това, Библията иска ние да се покориме на закона, така казва апостол Павел. Едно християнско семейство трябва да има брак и пред закона и общината. И е добре да има и църковен брак, в който пасторът или свещеникът ги благославя. За да може тяхното участие в Господната да бъде пълноценно. Да бъде пълноценно. И да бъде завършено. Така че Господната за мен е нашия завет с Бог, който ние трябва да опазим. За тази вечер, че ни гостува. Всеки един въпрос, който ти зададохме, беше отговорен по начин, по който дори ние не очаквахме. Беше много повече от това, което очаквахме. За това, което Господ ти дава тази мъдрост, ние ти благодарим, че си тук, че прие поканата ни. Благодаря за това нещо и цялата слава отдаваме само на Бог. Така е. Така че днес при нас гостува пастор Божидар Якимов, който служи в църква БЦБ, в църква ББЦ, домът на Гранчаря. Ако искате
още повече такива неща, още повече хора, които да идват и да ни гостуват и искате да получите отговор на ваш въпрос, може да ни пишете и ще е добре да споделите това видео с ваши приятели. Също така да се абонирате и ще се видим отново.